И здравей, днес искам за Мастеркова, ще покажа как да сложите хеликоптер мод на Майнкрафт. Аз предварително си стиглих модът. Ето го. Така. Влизате в този линк. Ще го има в описанието. И тук си избирате някоя версия. Това е главният стартер на модовете. Аз съм си изтиглил 1.70 и винаги задължително, когато си отиглите, цъкате и това Installer Jar, нищо друго, само Installer Jar и на която си искате версия, не е задължително да е на 1.7.2 или 10. Аз съм си изтиглил на 1.7.10. Така и сега ще ви покажа какво точно представлява това нещо. Installer Jar. На вас ще ви е jar файл, а не такъв файл. Просто бъгнал ми е компа. Да, виждате. Така. И ето, като ви го изтегли, отваряте го с Java. Казах ви, на мен ми бъгнат. Така, окей. И ето, тегли ви се и ви се слага едно нещо, което после ще го видите. След това теглите хеликоптер модът от ето този линк, който ще го има също в описанието. И трябва задължително версията ви да е на тая, която сте изтеглили. Аз съм избрала на 70 и вече съм го изтеглил предварително. Да, изтеглил съм го. След това отивате и тук в папката .minecraft, ще покажа как. Така пишете процент дата пак процент .minecraft. Сайтвате, чакайте, къде беше? Да, вярно, тук правите една нова папка на име мод, аз вече съм я направил предварително. След това, като ви се изтеглил модът, да, хеликоптер модът, взимате го и го вкарвате тук вътре, в тази папка. По-скоро вкарвате папката, не изкарвате mcl-то. mcl-то ви е модът. Друго не ви е модът. Ето mcl. Следвате страници може да ги затваряте вече. Сега отваряте си Minecraft. И чакайте да ви зареди. Така сега. Тете на Edit. Тук на версията, на която ви е мода, задължително обаче трябва да ви е това, дето уния инсталационен файл, дето беше в Forge-то и не го слагате, ама трябва задължително и версията на мода да ви е на версията, която сте изтеглили инсталационния файл. Аз съм 1.7.10, затова избрах 1.7.10 да и модът. И когато сте го настроили, то ще ви такова направи там То ще направи там версията, от която стартира модовете. И като сте готови, цъкате play. И сега зарежда. И пуска се. За какво съм го оставил? Не, yes. В Бога не е. Така. Така и чакате да зареди. И ето виждате. Ето хеликоптер. Сега ще докажа, че и наистина работи. Сега ще правя нов world. Хеликоптер. Авияйте щани. Нищо ще е на български. Нищо е на български, пак е нещо. Топ се зарежда. Така. Вижте миски на кафе. Така и ето виждате, трябва да имате и такова второ. Цъкате и ето хеликоптерите.
и изберете си някой. Някои хеликоптери може да са дефектни, но това е по-нова версия. Да знаете. Вие избирате си някой, аз избирам и този. Да знаете, трябва да ги презареждате с гориво. Ето. Виждате. Сега ще караме малко. Аре бе. Yes. Ето виждате. Така, да зарежда, излетаме. Виждате, в момента летим. Ето летим със самолет. Самолетчето. И виждате. Летим. Летим си. И модът е сложен. Отлично сложен. Сега време е да скачаме. Или се разбиваме тук. Да, слизам. Мале, не съм спрял гъста. Яко. Ами общо взето това е. Надявам се клипа да ви е харесал. И ако клипа ви е харесал, искате да има още такива как се прави, пишете какво искате да знаете как да го направите, аз ще го направя. Надявам се клипа да ви е харесал, това беше от мене и това беше как да служите, това беше първи епизод на как се прави, как да служите хеликоптер мод. Надявам се клипа да ви е харесал и другия път, чао!